Здравейте, хора! Ние сме шли да направя клип на Майнкрафт, съжалявам, че краката ми спря. За това ще помня. Да го върна се отново. Този паркур. И си кажа колко съм добър. Хия! И хубаво. Правя клип. И сега прескачам това. Това. Ихо! Много добър. Света сип. Кой? Виждате ли колко съм добър? Но съм горд. Всъщност аз не. Не. Опа. И сега ко? Чупа. Много съм умен. Служена овса. Fuck you! И сега ко? Трябва да чупа вратата. Махай се, че му провали джина. Чупи се, чупи се, чупи се. Почти се чупи. Сега ко? Да, не е файта потом. Не, паркур отново. Да, хора, връщам се отново. Чакай, тук има нещо. Няма нищо. Много добър. Сега надолу. Много добър. Много як паркурист съм. Ихо! Мина го! Ихо! Всичко беше разрушено там. Нищо не остана. Най-важното нещо в живота ми е образованието. Която прогонва тъмнината. По данни на Световната организация в края на 2015 мигрантите по света са били 65 милиона и 300 хиляди души. Повече от половината от децата бежанци, които нямат достъп до училищните скамейки, са съсредоточени Не, ще трябва на мапа на ново. Кения, Ливан, Пакистан и Турция. Днес новата учебна година започна. Училищният звънец за първи път чуха повече от 66 хиляди деца. Фак. Миналата година обаче първокласниците са били с около 1000 повече. Близо 720 хиляди ученици тръгнаха днес на училище. На 15 септември решихме да ги срещнем с учителите в София, които през годините се превърнали в любимци на ученици и родители. Фак. Хора, шивка. Това е за клипа. Не мога на паркура. То съм видял. Чао. Да, хора, реших да продължа. Само че се сървава геймса.
отдала за някой, който ми прави впечатление. Този голф. Чакай, че да смахна. Той взема една школа Mitsubishi като неговото английско. 6 лева с газов инжекцион и смяти джанти. Да, това е английско. Съм на неудобното място. Какво да правя? Значи, казвали са ви кой обаче го... Мяу. Бак. Добре. Да, време там. Тома кешара. Това, че правим да покилнем поне Не, човек. то няма работа. О, е тъп. О, сипа много димъч. Бягай. Машина някой. О, пак ме гони. Чест, няма да го взема. Да. Бягай по-бързо, бе. Аз съм чувал Това за... е, не знам, някакъв си отбор. По-бързо, бе. Опс. Спринт. Спре да ме гони. Койно не си. Никой не винаги печели. Ще се кача на тая планина. Ще гледам. Добре, може няма проблем, трябва да видим кога как да мина долу да го видя. Ще си имам пържолките. Да го измисля долу да го видя. Аз може да мина по кача, намалих, казах най-важно пътя към баща. Обаче бяха разпоръвати. Навършен вече Има нещо. бяха отворени на бъдър. Айкно. Не, аз намалих, да стоя, видях, че двете бяха там. Обаче... Няма къде, няма нещо. Тук намалих направо спират. Няма. Обаче видях, че няма. Аз тук сега стоя на планината. Добре съм облечен. Не съм зле. Не съм гладен. Има много храна. Клипа май стана много дълъг. Но дългите клипове съдържат повече лекове. Може би. Или колкото абонати имаш. Вземаш пръскам там с тези, да вземат магазина. Трябва да го измисля сега. Луче на мен поне не ми лаги. Нещо... Да. От най по-високо. Да направя ли I believe? I believe I can touch the sky. Много добра комбинация. Паркур. Скачане от планина. И вземане на един диамант. Да, хора, това ще е за видеото.